Националният оперативен щаб дава извънреден брифинг, който започва след малко и ние ще включим на живо. Но все пак да видим местата, до които отиваме днес с помощта на нашите хора. Започва извънредния брифинг, да чуем какво казва здравния министър. Трите болници, с които започна организацията на нашата страна за справянето с епидемията от коронавирус в света. До мен е и доцент Кунчев, главен държавен здравен инспектор. Предлагам той да започне да представи числата за нашата страна и къде се намира България, сравнена с страните от Европейския съюз и Балканския полуостров. Заповядайте, доцент Кунчев. Благодаря, господин министър. Ще бъда съвсем кратък. Статистиката е следната. По данни на Европейския център за превенция и контрол на заболяванията към 23 ноември, 14-дневната заболяемост от COVID-19 вече надхвърля 250 на 100 000 население в 86% от държавите на Европейския съюз и Европейското икономическо пространство. Всъщност има само 4 страни, които са изключения и са под тази цифра. Това са Норвегия, Ирландия, Исландия и Финландия. Броят на заразените лица за този 14-дневен период в Европейския съюз е 2 842 649 лица, а броят на починалите за същия период е 49 264. По отношение на България, регистрираната заболяемост за изминалата седмица са докладвани 23 569 случая, което е нарастване на седмичния брой заразени спрямо предходната седмица с 102,07%. 14-дневната заболяемост в България е нарежда на 11-то място сред страните от Европейския съюз и Европейското икономическо пространство с рекордната до момента заболяемост с 666,5 на 100 000. На регионално ниво имаме значителни различия в отделните региони в страната. 14-дневната заболяемост варира от най-ниската 137 на 100 000 в област Кърджали до над 1000 на 100 000 вече в три области. Това са Габрово, Кюстендил и София град. Продължава и ръста по отношение на лицата, приети за болнично лечение, като ежемесечно техният брой нараства между 20 и 40%. Нараства и броят на лицата, нуждаещи се от интензивно лечение, като към момента техният брой представлява 6,4 от хоспитализираните и непрекъснато расте. Това са данните към днешна дата. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги, в продължение на това, което каза доцент Кунчев, на днешна дата приети на болнично лечение в страната са 408 пациента в реанимациите за интензивно лечение и интубации и 5950 в средно тежка и тежка форма на коронавирусна инфекция, като от тях в София са 2216, от които 262 са приети в реанимации. Що се отнася до Пирогов? Както знаете, Пирогов е една от болниците, която даде 50% от леговата си база за лечение на COVID, като бяха разкрити 13 клиники, разположени в 4 от сградите и са командировани 400 колеги, които лекуват тези пациенти. Това са 50 реанимационни легла и 400 легла за средно тежки и тежки пациенти. Изключително натоварен график. Това, което мога да спомена, е, че за периода от 1 до 22 ноември прегледани са през триажа 4700 пациенти с коронавирус. От тях са оставени на лечение 770 и до момента са изписани 345. Не на последно място искам да обърна внимание, че броя на заразените активни колеги са над 2000, като 35% от тях са лекари и 32% са медицински сестри. Благодаря за вниманието. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги, за въоръжените сили ВМА беше една от първите болници, която се включи в преодоляване на последиците от епидемията, по-късно и пандемия. 5 болници, които са на подчинение на Военно-медицинска академия, участват и изпълняват стриктно заповедта на министра на здравеопазването. Повечето надхвърлят изискването за 20% разкрити легла, каквато е болницата във Варна,
която е 28% разкрити легла, и във Военно-медицинска академия, която също процент е 28%, София, Централната болница. Към този момент 221 разкрити легла, заети са 218, точно преди да вляза ги проверих. Изключително голям натиск върху нашите лечебни заведения, както и върху всички останали в сферата на здравеопазването. Голям интерес предизвика повторното заразяване на наши колеги, за които съобщихме. Четирима колеги, двама лекари, една медицинска сестра и един медицински секретар. В интервал от първото заразяване до последващото, между 5 и 8 месеца. При двама от колегите се развива по-тежка клинична картина на повторното заразяване, при другите двама значително по-леки симптоми. В военно-медицинската служба и в рамките на въоръжените сили беше създадена система на 4 кодово оповестяване и повдигане на мерките, които касаят, разбира се, работния процес, учебния процес, бойната подготовка, както и събиранията във войсковите колективи. Всичко това се определя в зависимост от броя на заразените лица и процента на карантинираните военнослужащи. В резултат на което тази система съществува от повече от месец, към този момент мога да кажа, че имаме 10-кратно намаление на заразяванията в военно-медицинската, регистрирано от военно-медицинската служба. Благодаря ви. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги, Александровска болница не прави изключение от другите болници, които са на предна линия. А в този смисъл искам да кажа, в Александровска болница 5 клиники са ситуирани на друго място, така че да има възможност болница да приема пациенти с COVID-19. Бързам да кажа, че това преструктуриране на болницата в никакъв случай не ощетява пациентите, които не са с COVID-19. Напротив, те биват обслужвани по начина, по който са обслужвани и до преструктуриране на Александровска болница. Към момента общият брой на заетите легла са 184, с възможност това да стане още 120, но забележете, няма персонал, който да обслужва тези легла. В COVID-отделенията има колеги, които работят извън специалността белодробни болести и инфекционисти. Дори имаме колеги, които са на първа линия, и психиатри. С тревога мога да кажа, че всички колеги не са си тръгвали от месец от отделенията, което създава изключителен дискомфорт и понякога се налага да чакат да бъдат заменени от други колеги. Затова, за да приключа, апела е и към всички колеги, които са студенти по медицина, пети курс, стажант лекари, да бъдат така добри, да доброволчески начала да заповядат в отделенията за COVID-19. Благодаря ви. Уважаеми съграждани, колкото и да е подготвена една система, тя не може да издържи на такъв натиск, който чухте на момента. Няма да издържат лекарите ни и сестрите ни. Но преди да съм министър на здравеопазването, аз съм лекар. За мен най-важното е опазването на живота, на хората. И съм готов да поема всякаква отговорност и риск. Аз не искам и не мога да приема, че има по-висша ценност от живота. Не можем да си позволим да губим живота на млади хора, на възрастни, на лекари, на учители. Всеки живот има значение. Сега е време, докато спазваме дистанция, да се държим един за друг. Много колеги лекари вече също са болни. Техните близки са болни.
Много колеги починаха, изпълнявайки своя дълг. Аз няма да бъда министъра, който ще предаде усилията им в името на живота на пациентите им. Разумът и сърцето ми казват, че е нужно да предприемем нови мерки, които да скъсат веригата на заразата. Днес, заедно с експертите, предложих тези мерки на министър-председателя на Република България и на коалиционните партньори и предложих тези мерки да влязат от петък, 27 ноември. Мерките ще бъдат обсъдени на Министерски съвет и ще вземем решение за тях. Предложих следните мерки. Първо, удължаване срока на обявената извънредна епидемична обстановка с 4 месеца до края на месец март 2021 година. Второ, преустановяване на присъствените занятия, практики, стажове и други във всички университети, училища, детски градини и ясли, както и всички форми на извънкласни дейности и занимания по интереси. Трето, преустановяване на всякакъв вид колективни спортни мероприятия, конгресно-конферентни мероприятия, семинари, конкурси, културни и други развлекателни мероприятия, включително частно организирани тържества. Четвърто, продължаване на забраната за посещение в дискотеки, пиано-барове, нощни барове, бар-вариете и бар-клубове. Пето, преустановяване работата на заведенията за хранене и развлечения, ресторанти, заведения за бързо обслужване, увеселителни и игрални зали, питейни заведения, кафе, сладкарници, барове и други. Същите могат да работят само за доставки по домовете. Шесто, преустановяване работата на всички нехранителни магазини, включително търговски центрове и големи центрове от типа мол, с изключение на аптеки, дрогерии, доставчици на пощенски услуги, банки, застрахователи и доставчици на платежни услуги. 7. Преустановява се организирането и провеждането на вътрешни и външни екскурзии. Няма ограничения в дейността на обществения транспорт. Ние не налагаме локдаун. Вярваме, че заедно ще го наложим. Така всеки един от вас ще стане и лекар, и медицинска сестра. Така и вие ще станете герои в домовете си. Време е отново да се обединим в името на живота. Дори да мислим различно, дори да се страхуваме за доходите си, сме длъжни да направим това усилие, за да запазим хиляди наши сънародници. Защото само живите и здравите хора могат да вдигнат една държава в каквато и криза да се намира. Няколко седмици дисциплина ще са равни на хиляди спасени животи. Накрая искам да ви кажа, че предстои най-светлия празник – Рождество Христово. Милиони хора, не само християни, празнуват през декември светлината. Всички имаме нужда и вярваме, и знаем, че заедно с силата на науката, на разума, ще посрещнем светлината в семействата си за Коледа. Ако мерките дадат резултати, ще направим всичко възможно на базата на анализа за Коледа да обмислим отхлабването на тези мерки. Ако заедно минем през тези ограничения, ще имаме резултат след около 21 дни. Такива са данните на науката. Искам да дадем на системата поне месец, за да можем да направим нова оценка около Коледа и да ограничим заразата. Благодаря ви. Имате думата за въпроси.
Вестник Марица, два въпроса. Не разбрах, ще се гласува и одобри от Министерски съвет или вече е съгласувано с премиера Борисов предложенията, които цитирахте? И втори въпрос, имате ли информация, че много хора се възползват от безплатните прегледи в поликлиниките, които се откриха в София, може би и страната, правят си бързи тестове, след което при положителен резултат не отиват на ПСР с цел да избегнат карантината? Благодаря ви. На първия ви въпрос, тъй като предложените мерки на базата на експертите, които виждате около мен и експертните съвети, засягат много сектори от българската икономика, от живота на българите. Затова ще ги внеса в Министерски съвет на обсъждане. Министерски съвет ще вземе решение и аз ще издам заповед. Затова казах, че мерките ще влязат в сила от петък, 27 ноември. По отношение на втория ви въпрос, запознати сме с това, което казвате. Аз много пъти казах, че много хора си правят такива тестове и затова казахме, че тези тестове са подходящи за хора, които имат клинична картина. Много хора правят тези тестове и наистина не си правят ПСР-те, за да не влязат в системата. Но най-важното е тези хора да се самоограничат. Тези хора имат възможност да получат болничен лист от своите лични лекари в рамките на 14 дни. На тях може да им бъде назначена терапия и лечение. Важното е да се спазват ограниченията и те могат да го направят, а личните лекари да издадат съответните документи. Благодаря. Позволете, отбити ви един въпрос. В какъв срок предлагате тези ограничения да се въведат? За колко дни? Какъв ефект очаквате от тях? От всички данни, с които разполагаме, от всички европейски държави, очаква се тези мерки да дадат резултат най-рано след 8 дни. Такива са данните в науката. В крайна сметка, реално очакваме да има резултат след около 2 седмици най-рано до 21 дни. Днес на обсъжданията при премиера докладвахме цялата актуална обстановка в страната. Не сме обсъждали детайли, които касаят работата на всеки един сектор. Казах ви какви са принципните наши предложения. Тях предстои да ги обсъждаме с всички секторни министри, дума по дума, за да можем да анализираме всеки един детайл, макар че се съмнявам, че ще постигнем 100% изчерпателност, тъй като всички хипотези в живия живот, както казваме, са различни навсякъде. Това е рамката, която даваме. Тази рамка е подобна на всички европейски държави, при които имаме увеличена заболяемост. Тази рамка на мерките е част от плана, който следваме. Тази мярка по нашият план трябва да се вземе тогава, когато ние наближим 800 човека заболяемост на 100 000 души за 14 дни. Вие чухте от доцент Кунчев, че има области, които са я минали. Това са три области в България. Така че, нека да ги наречем тези по-силни мерки. Очакваме да дадат резултат, който да е преди коледните празници. БГНС, ако може само да уточним, а при какви резултати, при какви показатели, ако бъдат приети тези мерки, ще обмислите те да бъдат отслабени, да бъдат по-леки? Показателите, които следим, от самото начало ви казахме колко са на брой. По-важното е да дадем глътка въздух на системата на здравеопазването. Това, което за нас е много важно, освен броя на заболелите, броя на постъпващите в лечебни заведения, броя на починалите лекари, сестри, здравни работници, учители, млади хора, това са всичките числа, които следим и в тяхната съвкупност, ние ще вземем решенията, пак казах, когато мине време, ние ежедневно следим тези числа и в зависимост от тяхните тенденции предприемаме различни видове действия. Отпик въпрос. Какъв принос имат за увеличената заболеваемост смесените потоци в поликлиниките, тъй наречените ДКЦ-та, защото на много места това е факт, особено в София. И втория ми въпрос е, ясно е как ще реагира ресторантьорския бранш.
Те реагират много отдавна. Как смятате да ги убеждавате? На първия ви въпрос, причините за ситуацията, в която се намираме, е подценяването на мерките до момента. А именно, аз пак казах, че мерките, които бяха предприети от нас до момента, нека да наречем, че бяха мерки, които приемахме за достатъчни и бяха не толкова силни, като тези, които предлагаме в момента. Анализирайки числата, дойде момента, когато да предложим тези мерки. В ситуацията, в която се намираме, смесването на потоците, то не става само в ДКЦ-тата и в лечебните заведения. То става в обществения транспорт, то става в моловете, то става в работещите заведения вечер, които не изпълняват разпорежданията на министъра на здравеопазването и ги хващат, които не пускат полицията часове наред, чакайки отвън, които смятат, че са над закона и че са безсмъртни. В тази връзка искам да ви кажа, че няма място за паника, няма място за притеснение. Сигурен съм, че не само бранша, за който говорите, ще изрази своите притеснения. Но от самото начало казвам, че тази битка ще бъде спечелена и тя ще бъде спечелена с разум, интелект и дисциплина. И считам, че с силата на аргументите, които са базирани на числата и науката, можем да победим всеки един, който мисли различно от науката и от числата. Добър ден! Националният оперативен щаб за борба с коронавируса дава извънреден брифинг. Време за въпроси в момента от страна на журналистите в залата. Можете да го догледате наживо в интернет на БНТ Нюз. Аз ще ви кажа най-важното, което стана ясно от този извънреден брифинг. Членовете на щаба обрисуваха обстановката в страната в момента и отчетоха възход на заболеваемостта в България. Поради тази причина предлагат нови по-затегнати мерки за ограничаване на заразата. Сред тях са удължаване на срока на извънредната епидемична обстановка до края на март следващата година, изцяло преминаване на всички ученици в България на онлайн обучение, преустановяване на всякакви масови мероприятия в страната, затваряне на всички заведения и магазини. Предлагат се тези мерки да влязат в сила от петък, 27 ноември. Предвиждат се и други мерки, разбира се. Преди това трябва да минат на обсъждане на редовното заседание на Министерски съвет в четвъртък, вероятно. Основната идея, освен ограничаване на заразата, според здравния министър, също на здравната система, която изнемогва да й бъде дадена глътка въздух. Той призовава с емоционални думи към обединение, към разбиране и към дисциплина, за да може до 21 дни да има резултати от новите по-строги мерки. Също така се предвижда преосмисляне на тези мерки малко преди Коледа и ако резултатът е задоволителен, те вероятно ще бъдат отслабени. Както казах, можете да догледате този извънреден брифинг на БНТ Нюз и очаквайте обобщение подробно в посвета и у нас в 6 следобед.